В края на декември вече има случаи на заболели от грип, въпреки че все още не може да се говори за масово разпространение с мащабите на епидемия. Грипната вълна все още не е дошла, както очаквахме, края на декември. Националният консултант по епидемиология съобщи, че средата на януари, месец януари до година ще се очаква бума на грипната епидемия, но това не означава, че ние не трябва да се подготвим за този бум. Няколко са основните групи пациенти, които трябва да вземат превантивни мерки, за да не се стигне в последствие до сериозни осложнения. При хронично болните, сърдечно болните, белодробно, хронично белодробни, онкологично болните, тези групи пациенти трябва много добре да са подготвени за този период и за да не се стига до осложненията. При общо неразположение хората казват, че имат настинка или простуда. Лекарите обаче са категорични, че в повечето случаи става дума за вирусна инфекция, която може да бъде достатъчно опасна, ако не се вземат навременни мерки. Това е вирусна инфекция, която може да се лекува и се лекува успешно при положение, че се консултира със своя личен лекар или към някой друг колега, който е кумшия, да кажем, или близки, така нататък, за да може да се избегнат осложненията, тъй като вирусните инфекции са едни така подмолни и ако не се вземат своевременно предпазни мерки или да се проведе съответно лечение, могат да доведат до осложнения, които вече някой път налагат и хоспитализация в болнична структура или пък, не дай си Боже, за нещастни случаи, каквито, за съжаление, се случват. Най-важното е да знаем, че не всяко неразположение означава зараза с грипен вирус. Грипът има ясно изразени симптоми. Грипа е сериозна инфекция с остро начало, т.е. в рамките на няколко часа, казах повечето, лягам си добре, събуждам се, не мога да стана, температура от 40 градуса, гърло, хрема, нали, другите симптоми, но основно това е невъзможност, страшни болки по тялото, отпадналост, дори да невъзможност да се надигнат от леглото, наречена прострация по-медицински. Това е грипът. Грешна практика, особено при поредица от почивни дни, е да прибягваме до самолечение с антибиотици. Има други средства, които много добре повлияват лечението на вирусните инфекции. Антибиотика не е средство нито за понижаване температурата, нито срещу вируса. Той не действа на вирусния микроорганизъм, който е в клетката. И затова основните първоначални неща, които трябва да се взимат, това са изобилие от витамини, фрешове, плодове, антипиретици при температура над определена стойност, защото има ли човек температура до някаква граница, това означава, че организма се бори и не е необходимо умишлено да се понижава тази температура, за да може организма да се пребори с първоначалните симптоми. Най-важният съвет на лекарите е да не се вземе температура понижаващо лекарство, когато термометърът отчита под 38 градуса и половина. Само така можем да преборим вируса адекватно и да не се наложи да прекараме празниците, пазейки леглото.